Спрете, Манчо, да се снимат деца, момиче! Хайде! Нищо, нищо, той е спокоен. Нека му реда, така. Ей, не, айде, елате още някой телефон, да не знаете се, знаете. Дай ми ги ти, възди ме момент. Хубава ма ти да вземат. Е, базикам. Е, боче, е, бро. Айде, отто. Айде, дайте им топка, бе. Дайте топката. Ето. Айде, ана. Айде. Тук имаш този проблем за бани, бе! Дай Ей, бе, там, бързо! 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 Добре. За три пъти! Ама, не е така.
Къде да залага, бе? Преди това да залага, бе! Гледа какво прави! Той какво прави точка шаг, бе! Той, бе! Пред точка от нас, залага и трябва да играе по тука! Какво сири са? За сада! Те правят спонтанни! Бе, вие център! Не, бе, вие нищо не видяхте, е, купаци! Вие център! Друга топка тя упадна напред! Къде я потал с ръката? Дай спусната! Прав съм, бе! Абе, вие клевате! Защо да пусна с ръката? Защо да пусна с ръката? Сега всичко това ми записна, какво? Ма това ви карите, бе, ти пак! Това не си гледал мача! Попутна с ръката, той няма пусна с ръката! Е, май с ръката! Това да кажа пусна! Това чука, че ти пика, пак, попутна с ръката! Абе, прав! И па прав съм, чука пак! Бута! Падай, бута топката на тази! Аз залагам тук и ми към, ама гледай това бута с ръка, бе, с кръка го бута ваше! Гледай къде кръка му е! Не, бе, гледай къде това, гледай къде е тиката! Го има на камерата го говори! Бута напред и вика с ръката, ако беше дешал. Това ръка да бута. Що тръгнава по-сегът, това ти казвам. Що тръгнава по-сегът? Той си стари, да, това е по-пресъчвари, да, ти отнема. Малко бута с ръката е 200%, втори път е напред. Оби ти га фърля. Тека го земята ще това. Забирахте го ово със сачени. Аз бе бълна за повече, бе! Така, добре, чей се, защо ти бе? Аз съм дал за края грата. Какво даде се? Какво даде се? Дава за дърковица му. Е, защо даде се дърковица? Даде се дърковица. Ей, бе, това се пърнават отгоре. Ей, бе, бе! Държи се отпад отгоре, бе! Ей, бе, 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 Ой го да гава взема. Трай го пусте, трай го пусте, пусти го. Здраве, кой чекаш? Нико! Нико! Айде, си го! Пустите го, бе! Ма
Наказателен! Наказателен! Какво? Речи му! Чука ли гледа? Чука ли гледа? Рема 5 метра! Дай! Абе, това са хвилят преди път. Право! Той няма право отгоре да му сиде, те правят спонтанна, бе. Един човек седи на спонтанна. Сиде на спонтанна, другия бай топка дрък. Ти си е работа. Първи да му прави отгоре, ти кой втория бай? Пак играе! Пойдем, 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 пой